Ако трябва да направя равносметка на кампанията, видяхте абсолютен отказ, бягство от дебат по програми, бягство от лидерски дебат. Всичко беше съсредоточено върху черен пиар, фалшиви новини, един от най-големия бич вече в България. Видях, че тези, които преди това са се възползвали от тези неща, дори и те вече се обявяват срещу тях, така че този проблем ще трябва да бъде решен. Видя се, че единствената антистатукво формация, нова свободна демократична формация Воля, беше обект на нападки от всякъде. Което още веднъж доказа, че сме различни, но тази негативна и черна кампания на практика отблъсна над 10% от българските избиратели, които имаха готовност да гласуват, и стигнахме до там, че на практика твърдите ядра определиха резултата от тези избори, успяха да отвратят максимално много български избиратели и затова се стигна до там, че нашия резултат е по-малък от очакване. Тези хора, които искаха да гласуват протестно, бяха отблъснати и с не само и протестно, и с Воля за промяна, за развитие, бяха отблъснати с новини от това, че едва ли не партията ни е фалшива, едва ли не в нашите листи са пълни с крадци, даже стигна и в някои минаха всякакви граници и убийци. Въобще и това повтаряно до последния ден. Така че една от точките, по която ще вървим от тук нататък, е борба и с фалшивите новини, особено ако те са и платени с пари, откраднати от българския народ и държава. Един пример само ще ви дам. Стига мотото на една медия, не знам как му се кръсти въобще медия, е: ние не отразяваме новините, ние ги правим. Представете ли се, ако ви се рекламирате по този начин, за каква медия става въпрос? Мисля, че медиите трябва да отразяват новините, а не да си ги измислят, да ги смукват от пръстите и да ги лансират в пространството.